Столичният общински съвет се събира в понеделник след спешен доклад от кмета Терзиев. Той предупреждава, че крайният срок за приемане на предложения по процедурата за енергийно обновяване на жилищния сграден фонд изтича на следващия ден. Герб, БСП и има такъв народ са против извънредното заседание. Съветниците трябва да дадат мандати на районните кметове за програмата за саниране. След поредния неуспешен опит да бъде избран председател, общинските съветници в София бяха насрочили своето заседание за 25 януари. Бившият председател на столични общински съвети и настоящ общински съветник от ГЕРБ Георги Георгиев коментира във Фейсбук, че кметът Терзиев не познава нито правомощията си, нито задълженията си. Георгиев смята, че докладът на градоначалника на София е безпредметен и същия дори не представлява реален доклад, тъй като не съдържа нито предмет, нито проект за решение. А на трето място дори не е спешен, за да се свика специално заседание. БСП е има такъв народ, се обявиха против извънредното заседание на столичния общински съвет в понеделник. В позиция от БСП за България заявиха, че цитирам: Столична община цари на компетентност и управленски хаос. Те са категорични, че ще изложат позицията си в заседанието, ако е на лице кворум за неговото провеждане. Темата коментира и Пламен Данилов от групата Нема на такъв народ в Столичния общински съвет. Или така създавата ситуация манифестира хаоса в работата на Столична община или става въпрос за опит за допълнително нагнетяване на напрежението между общинските съветници в Столичния общински съвет.